Слава Господа, Господа! Днес с Божията помощ искам така да разгледам една тема от Библията. И всяка една тема, разбира се, има поуки за нас в времето, в което живеем. Темата ми днес ще бъде: не търсете богатствата и удобствата в този свят, но търсете Бога. Ще кажа веднъж: не търсете богатствата и удобствата в този свят, но да търсете Бога. И Словото Божие много са Бог не предупреждава, че нашите граждани са небесата, и апостол Павел каза: мислете се горното, а не земното. Така че през тази земя преминаем. Апостол Петър каза: възлюбени, живейте като прещастливи чужденци, хора, които преминават, заминават. И на много места и самия апостол Павел каза наистина: като имаш прахано облекло, те ще бъдат доволни. Но разбира се, всеки човек иска да живее по-добър живот. Това е нормално, обаче може да има всичко на тази земя, обаче пропасиш Христос. Словото Божие казва, че няма нищо, защото всичко на тази земя остава за тук, а за небето има неща, които са важни и ценни. Отидем при Бога, ще бъде наистина важно това, къде е в нашия живот. Дали сме го приели, дали сме го поканали, дали сме живели благогоден живот, или той има на периферията на живота ни, дали сме изкарали по нашите пътища. И тук в Йоанна 12:25 казва така: който обича живота си, ще го изгуби. И който мрази живота си на този свят, ще го запази вечен живот. Ако гледам като ценност, живота е това, което притежаваме в момента, което го имени. Това е най-ценното. И обаче Словото Божие предупреждава да не се принижим в този свят. И тук дали Матей 6 глава казва така: не дейте се събира съкровища на земята, където молести ръце ги изяждат и където красиво подковат крадат, но събирате съкровища на небето, където не молести ръце ги изяжда и където кръци не подковат, където крадат. Защото където съкровища, там ще бъде сърцето ти. И наистина това е много важно. Всеки един човек иска на този живот, който живее, да има все по-добри неща. Къща, кола, вила, пари. Наистина това е всичко добро. Обаче, ако това е целта на човека, да има всичко това и пропусне вечността, жалко за него. Ще ви кажа защо. Помните, имаше един човек в Евангелието на Лука е писано. Исус каза: този богат човек имаше хамбари, имаше зърно, беше богат човек. Една година имаше много урожай. И си каза, почна да мисли сега, кой ще прави с урожая? Каза: ще събори средите хамбари, ще я прави нови, ще приливате. И почна да се раздава. И после каза, и после ще каже: душо, успокой се, я спи и имаш блага за много години напред. Обаче тогава дойде Бог и му каза: глупецо, тая нощ ще иска душата. Това, което се приготви, че ще бъде. И после каза: така става всеки, който богатее себе си, не богатее за Бога. Разбирате му, в този свят, всички, които притежаваме в този свят, той е за този свят. И нормално човек, наистина, живейки на тази земя, да запита колко ме е достатъчно, колко му стига. В Псалом 39 така: млад бях, остарях, не видях правилно да оставя да проси хляб. Така че човек да си трябва да съзнава, че може да притежава целият свят, обаче ако няма Господ в живота му, сигурно няма нищо. Матей 16:26 се казва така: какво ще се ползва, ако спечелиш богатство на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще е земя на душата си? Добре, представете си, пускайте тото. Баба са 1 милион тото, радвате са хубаво, обаче да свършат дните. И мисълта ми растат мина на ветъра. Ще към тези неща. Важно е да бъде първо Христос в нашия живот. И оттам да вече да има сигурността за небето. И вече лягаме, ставаме, живеем на тази земя. Апостол Павел каза: живеем ли, умираме ли, Господни сме. Не се представя, защото животът е скрит с Христа в Бога, каза Словото Божие, Колосяни 3:3. Значи, това е една голяма сигурност. И сега тук в Словото Божие, в Коринтяни, апостол Павел говори за два свята: невидимия и видимия. Невидимия се приема с вяра, видимия се приема с виждане. И при много хора в този свят, защо е трудно да вярват? Защото трябва да приемат нещо, което не се вижда. Нищо Словото Божие. Ние говорим 100%. Обаче, когато говориш на хората, ти им представяш нещо, което те не го виждат. И сега ще им как да представим на хората благата вест, така че невидимо да остане видимо за тях. Това е важното. Сега апостол Павел казва така: ние не се насърчаваме, но ако и да плие външния наш човек, пак вътрешния всеки се подновява. Това, което е видимо, то е обречено на тление.
Това, което е в нас, което не видимо, това пречува на вечен живот. И това, което е може да ценно пред Бога, не е това, което се минава, това, което ще там не вече. Вижте словото Екклесиаска, Соломон каза така, и не пръста, ще се върне пръста, откъдето е земята, а духът ще се върне при Бога, който го е дал. Това, което истинно е, духът и душата. И каза така, които не гледаме на видимите, но на невидимите, защото видимите са временни, а невидимите вечни. Сега, този свят, ако го приемем с виждане, при Бога може да имаме единствено чрез вяра. Някой си казва, аз съм добър човек. Имам добро семейство, имам деца, имам добра работа, не убивам, не лъжа, не крадам, честен човек съм. Да, сигурно е така. Обаче разберете, тези всички добри неща, които ги са добри, те са добри, но те са добри според нашите критерии, според нашия живот. Пред Бога, дете каза, вашите правилни дела са като мръсна дипа пред Него. Значи няма как грешен човек да бъде огонен пред Бога, ако и делата му са добри според Негови критерии. Пред Бога се идва само чрез вяра. И когато вече дойде с вяра, тогава вече делата, които идват след това, те бъдат с основание на вяра в Господа. И ако казва вяра, би знала мъртва вяра. Но вижте как сега, относно вярата, Евреи 11.6 казва така, а без вяра не е възможно да се огне на Бога. Защото всеки, който дохожда при Бога, трябва да вярва, че е Бог и че е Бог възнаграждава тези, които го търсят. Възнаграждава. Именно това е вечността. И сега да кажа, че човек винаги живее в контраста между този свят, който е видим, и между света, който не видим. И сега, докато този свят, хората, които не познават Бога, се задоволяват с този свят и казват, това е яш, пи, носи си на ден, като и остава. И така се отиват те. Сега се примиряват. А ние се примиряваме първо с Бога. И когато се примирим с Бога, че този свят остава втора опция. Този свят остава място, през което само преминаваме. И сега за това Словото Божие казва да внимаваме, преминавайки през този свят, как се отнасяме към този свят. В първия на 15 месеца казва така, не любете света. Той говори за духа на този свят. Има това и княза на този свят, неговия дух. И казва така, не любете света, нито ръководите на света. Ако люби някой света, него няма любов към Отца. Някой ще каже, сега ако погледнем този свят, в който живеем, Бог го създаде. Светът е хубав, обаче духовната този свят, дявола, княза, той е този, който изкушава хората, който дава съблазни, прави много неща с една цел, единствена. Човека да отиде там, където е той. Словото Божие казва, че ада не се за човека, а за дявола и за падналите ангели. Матия 25:1. Виждаме, че мястото на човека е рая. Бог има човека, за да живее с него. Обаче въпросът е човек, който отвъде спастиля и до другия. В Яна 10 казва така, къде се идва? Да отканне законите погуби. А Исус каза, аз дойдох да имате живот и той е земелен. И правите яр контраст, черно и бяло. Сега, и дне каза, Исус каза, аз не идвам да дам вечен живот. Каза, къде са? Човека къде са? Къде са, никой не чека поканата. Сега дума, Исус чека да го поканим, да направим. Дявол е да без да оканиш. И ако ти отвориш Исус Христос, поканата Христос, дявол е да без да го такова, без да оканиш. Къде са? И искам да кажа, че това е страшно. За кой да откарне, за кой да погуби. И когато човек живее без Бога, тези неща за нас идват живота му, разберете ме. Виждаме колко огранени хора. Разбити живот има. Проституция, наркомания. Пълно е с много лошите процеса на цялата земя. В основата стои грехопадението и дявола. Но когато има покаяние, Бог превръща хората вече, трансформира ги. Наркотик остава, наркоман остава наркотици. Тоест, който е пушил и пил, остава с човек нататък. Искам да ви кажа, че при Бога винаги има промяна. Но когато човек дойде приема с вяра. Сега, искам да продължим още малко. Самия в Амос 5:6 Словото Божие казва така, потърсете Господа и ще живеете. Виждаме, това е, това е спасителният пояс за хората. Всеки един човек се създава е грешник. Живе в греховете си и нещо получи заплата на греха смърт. Обаче, на фона на цялото това море от живота, в който живеем, света, има един пояс, който е спасителен. И той е Христос. И също така, потърсете Господа, хванете се Господа. И сега, чрез 5:22 казва така, към мене погледнете и спасени бъдете всички земни краища. Само към него, няма към кого. Той е един си спасител. Има много религии, има много учения, но има само един, който спаси, Исус Христос. Той каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Сега,
наистина така, всеки човек, преминайки през тази земя, търси смисъла. Няма такъв човек, който да е търси смисъл на живота си. Ако почват хора си мислят, че са атеисти, са невярващи, всеки един човек в даден момент застава със себе си и казва: добре, дните преминават, годините минават, ами къде същите дните къде ще бъда? Този въпрос стои пред всеки човек, макар че не всеки го споделя. И въпросът е, ако този човек, който търси искрено отговора, ще го намери. Бог ще му каже кой е отговора. Обаче, ако търси само така със своите сили, няма как да се получи. Защото човек хвърля много сили, много енергия да прави нещо ново, обаче той е затушен. Така. Обаче това, което прави за тази земя, това не те ползва небето родителя. Тази земя може да си много богат. Помните богаташ Лазар. Богатият човек, всеки нови дрехи, купони, яни и пиени. Лазар беше скромен и болен. Стоеше там. И когато му даде богаташ, ще видиш. Не се притесняваше. И когато не свършиха, знаете какво стана. Богатият беше в Ада, а Лазар беше при Авраам. Що? Не, че е богат. Защото пропиля времето си на тази земя. Никой не потърси Бога. Лазар живеше с вяра на Господа. Така че не е важно на какъв педестал си в този живот. Дали си беден, дали си богат. Това не е толкова важно. Важно е къде е Исус в този живот, Исус Христос. Сега, ще дам в една история накратко. Лука 15 глава. Няма да е, че ще ви знаете, това е историята на блудния син. Този човек, говорим се от позицията като син и баща. При баща си имаш всичко. Баща беше богат, имаше слуги, храна, сигурност, всичко. И разсеща се с така с удоволствие, ако мога да, без много удоволствие да мисли. Обаче в един миг, разсейки си мисли, че аз идем да просна, аз знам как да живея. И днес съм чул тези фрази. Не ми говори, бе, пари ми да знам как да живея. Обаче, ако нямаш тук никой, ако тук няма Христос, и преди да имаш, няма да имаш щастие от живота. Този човек взема парите баща си. Да тати даем парите, които се плават. Баща му знаеш, че ще парира тези пари. Но дай ми да отидем. И Словото Божие каже, той каза, взема парите баща си и отиде в далечна страна. Да не го смущава баща му, да не го търси още. И какво направи? Много пари, приятели, много блънци, грешници като него. Ядаха, пиха, пари свършиха. В един миг остана сам, без пари, без нищо. Започна да се препитание, работа. Отида да ги и ни свини. И тогава той стигна до там, че да почна да се... Как да кажа? Викаш, тези свини имат какво да ядат, аз нямам какво да ям. Започва да само съживява и да завижда на свинете. И той каза сега и при баща ми, има там слугите, имат храна, имат покрив, аз тук стоя. Вижте, докато съживяваше, продължаваше да стои там в тенята при овцете. Ще казвам тези неща. Много често хората достигат до една точка на съжаление. Почва да кажа, така ми е било писано, така ми е била Одисеята, така ми е била съдбата. Стават много неща в техния живот. Стига до никъде. И казват, така ще бъде. Примеряват с това положение. Обаче, примеряват с това положение, те ни правят крачка напред да търсят изход, стоят там и си отиват така. Аз познавам хора, които са били така, алкохолици, човек почва малко и после привет няма спирачка. Така се случи неща. Присъстяват се. Човек, ако не потърси във времето, когато Бог го търси, ако след това време, просто заминава. Исаия 55 ще казва така: търсете Господа, докъде може да намерите, призовавайте го, докато е близо. Аз не знам Бог колко пъти да близко до човека. Значи мога да кажа сигурно, че Бог не стои сължат пред твоята врата. Няма никакво слово никъде. Да, той може да хлопа, обаче не винаги е там. За жалост. Каза Исаия, докъде може да намерите, докато е близо. Значи Бог е да близко до хората с цел човека да се обърне към Господа и да го приеме. Евреи 3:15 казва така: ако днес чуете гласа му, не закоревявайте сърцата си. Значи каза, ако днес, значи има ден, в който Бог говори, има ден, в който Бог идва. Обаче въпрос е да имаш ухо да слушаш, да имаш сърце да го приемеш, това вече нищо не на тебе. И когато был несен, си каза, сега ще става при баща ми, ще отида да се върна. И той тръгна. И когато баща му чакаш там, баща му знаеш, че парите колкото се ще свършат. И когато идва при него, баща му затича, прегърнал и ще го каза сега: татите се греши против тебе, пред него и против тебе. Той беше готов, че каза да искам да бъда един от твоите слуги. Баща го прегърна и каза така: скоро поднесете на еховата при мен. Обещете го, служете го пръсти на ръката му, общно взете му.
И докарайте го теле, го заколете и не коли, едем и да пием. Защото мой син бе мъртъв и оживян, изгони се намери и започна да се веселят. В контекста на това слово виждаме, така че цялото небе се радва, когато една душа се кае. Значи, представете се, това е радост към цялото небе. И аз ще ми кажа, че аз един съм съмолен, Господин, нека този празник на небето никога не свършва. Нека църквата като цяло, горе процент на цялата земя, всеки един християнин да има така амбицията да бъде ангажиран, да споделя Евангелието, за да може все повече и повече хора да идват, спасяват. И Словото Божие в Петър каза, че Бог не забавя това, което е обещал, но заради вас търпи дълго време да погнат някой, да дадат повече хора на покаяние. Значи Бог разтегля времената да може повече и повече хора да дадат да спасят. И сега, човекът стои между вървейки от една страна стои света, от друга страна стои Христа. И той винаги стои пред тази дилема, на къде да продължа. И докато Бог показва пътя, чрез вяра, дявол да се изкушение, с много други неща, да поднаме хората. И понякога хора, които тръгват след вяра, с вяра, бъдат поднами от този свят и също там, където са били. И много важно е християна да продължава да следва Господа. Сега, има проблема някой как да потърся Господа, как го намеря, къде е Господ. Сега, при 2000 години, Исус беше на тази земя, тогава виждаха, обаче сега вече Господ го няма реално, той физически го няма след нас. Духовно след нас. Така двама и трима там съм и аз, така е това истина. Обаче невярващи не го виждат. Обаче има много неща, които Бог е оставил, които дават свидетелства за самия Бог, че той съществува и той е жив и той е реален. И хората нямат извинение. Някой ще каже, ама не виждам, докато не видя, никъде няма да, като Тома няма да повярвам. Сега, в Словото Божие казва в Еремия 1 глава, 19-20 казва така. Понеже това, което е възможно да се знае за Бога, на тях е известно за хората, защото Бог им го изяви. Понеже в съзнанието на света, това, което е невидимо от Него, сред човечеството му сила и божествено се вижда ясно и разбираемо чрез творенията, така защото човеци се остават без извинения. Виждаме какво става сега. Значи, всичко, което е трябва необходимо, Бог не дава. Всеки един човек сега може да пита, добре бе, тази земя кой се творил? Отиваш вънка, ставаш един боб, ставаш на друго семе, ставаш една сила, става дърво. Кой го прави това? Понете слънцето, как мисли в нищото, луната, звездите. Какво става така? Планините, морето, океаните, кой ги създал? Има много въпроси, които се човека, ако се запита, ще разбере, че има никой над нас. Ние сме господарите. Има никой е направил всичко. Този, който е направил всичко, това е Бог. И той остава книгата, Словото Божие. Той същия, който каза, аз дах сина за вас. На кръста Исус каза, свърши се. Той завърши това, за което е беше дошъл. И сега, има нещо интересно. В Словото Божие, в 11 месеца самия апостол Павел били пред Ареопага. Там много ясно говори на хора, които не вярват в Христос. На невярващи хора говори. На хора, които бяха набожни, имаха своите богове. Диана там, други богове имаха. Но той отивайки при тях, ни каза, ма вашите богове не са богове. Вярвате в фалшиви богове. Много често правим голяма грешка. Говорих с хора, които не са християни. Ама вашите, ви вярвате, почваме да ходим техните богове. И те после не вярват в истината. Вижте, нашата сила не е да ходим то сериозно. Нашата сила да кажем истината. Казвайки истината, нека всеки човек, извинявайте, да направи своята една сметка, в какво да вярва. Това, което му говориш ти или това, което си вярва той. Това е истината, която може да спаси. И тук сега апостол Павел, бидейки пред тези хора, той каза така, виждам по всичко, че сте много набожни. Той ще дойде, без да им кажа нещо лошо, виждам, че сте много набожни. И после искам да говоря, каза там има табела на непознатия Бог. И сега дума, този, който не познавате, искам да вас запознае с него. Комака е така. И всичко, кой казва е сега. Бог, който е направил света и всичко, що е в него. Като е господар на небето и на земята, не обитава в ръкотворни храмове. Тук става дума, че Бог е творец на всичко видимо и невидимо. После показва още. Нито му са употребни служения от човешки ръце, като да би има нужда от нещо. Значи Бог няма нужда от нищо. Той е самодостатъчен само от себе си. Тук човек се нуждае от храна, за какво обед вечеря, понякога избираме какво да едем. Бог няма нужда от нищо. Той е самодостатъчен от всичко. И после казва така. Нито му са потребни така. И той дава на всички и живот, и дишане, и всичко. Значи той дава, а не взема, само дава. Значи Бог като снабдител за всичко. И е направил от една кръв всички човешки народи да живеят по цялото лице на земята.
И после да търсят Бога. Целта на творението е творението да потърси своя Създател. И после казва така, защото в Него живеем, вие съществуваме в Него. Аз ще правя една проповед, може напред. Кой е Богът, в който ние вярваме? Понякога има много, така да кажа, неправилна представа за този Бог. Всеки се съставя някакъв Бог, казва, това е моят Бог. В ума си в съзнанието. Само ще кажа, че понети Словото Божие каже, че Бог е невидим, но и Бог е навсякъде. Представете си една личност, която е навсякъде. Как те представиш? Невъзможно е. Той е навсякъде. Самият псалм ми каза, Господи, ако ти в небето, там ще бъдеш. Ако се долу, ти си там. Ти си навсякъде. Значи Бог е навсякъде. Така че това не е Богът този на картината, дядо Божия или нещо друго. Значи Бог не е човек, разберете ме. И там е грешката при хората. Сега, и после казва така, Бог е напълнал хората, за да търсят Него. И сега, ако Бог е невидим, но е реален, сега ще как можем да го намерим? Как може да гребим към Него? И ние каквото не виждаме. И нещо, което е важно да се вижте в Виена, 16 глава, един от учениците на Христос, Филип, няма да отнема много време, там каза Филип, Господи, покажи ни Отца, доволно не е, стигане. И тогава Исус каза на Филипе, ти си толкова време с мене. Как не разбереш, че ти си мен, аз съм в Отца? Какво ти покажа? Не виж това, което върши, всичко върши от Отца, което е в мене. И много важно да разберем, че Бог е реален, Той е навсякъде. И нещо, което е важно, вижте, Бог изяви себе си чрез Христос. И така Словото Божие каза, никога не е видял Бога. И народният син, който е пълнот на Отца, Той го изяви. Исус дойде да изяви. И помните, когато Исус иска да убие с камъни юдеите, вие не сета иска да убие с камъни, и той им каза, за кой искате да му убиете? Ако не вярвате това, което говорим, вярвайте им поради делата, които върша, че аз не ги върша сам. Ами този, който превърша мен Отец, той ги върша. Така е, че Исус дойде да изяви Бога. И много хора се чудяха, това не беше Йосиф син, как върши чудеса за мене? Защото той беше 100% човек и 100% Бог. Има възкресение, прокарано очистване. Се поглеждаха, не я преговаряха, които се прохождаха. Това правеше Христос, всеки ден. Слава да го на Господа. И всичко говореше, показваше Бог в реалност. Сега, как може човек да потърси Бога? Това е истината днес. Някой ще казва, искам да вярвам как да стане това нещо. Сега отговориш какъв е. Еремия 29:13 казва така. И ще ме потърсите. И ще ме намерите. Тогава, когато ме търсите с цялото сърце. Сърцето това е място, където човек взима решенията. Словото Божие каза, човек сърцева и се оправдава, това прави се спасява. Сърцето. И каза цялото сърце. Има хора, които казват, ако нещо стане в моят живот, мога да повярвам. Ако нещо Бог го направи в моят живот. Вижте, Словото Божие каза, повярвайте и ще видите Божията слава. Вижте, всеки в Словото Божие се е правил, че те писае казва така. Преклонете ухото си и елате при мене. Послушайте ме и душата ще живее. Преклонете ухото си. И после казва така. Търсете Господа, докато може да намерите, призовайте докато е близо. Нека остави, така че виждаме сесията от нещо. Нека остави нечестивия пътя си и неправилните помисли си. Нека се обърне към Господа и Той ще смее над Него. И към нашия Бог, Той ще прощава щедро. Защото моите помисли не са като вашите помисли, нито моите пътища като вашите пътища. Като моите пътища. Както не бъдете от земята, така и моите пътища са помисли от нашите пътища. И моите помисли от вашите пътища. Виждаме, че Бог е съвършен, Бог не е човек. Поне ние като хора имаме нашите желания, амбиции, нормални хора сме. Обаче не винаги това, което мислим, че най-доброто е това, което е Божието добро. И нормално е, когато човек трябва да вземе някакво решение в своя живот. Малко или голямо няма значение. Да пита, Господи, дай ми мъдрост. Дали това трябва да направи или не трябва. Яков 1:5 казва така, ако някой не достига мъдрост, нека просто вяра Бог ще му даде. Това е истината. Значи, ако ние някъде не знаем какво да правим, какво решение да вземем, нека питаме Господа. Словото Божие каза, моите пътища, всеки тази пътища, моите помисли, като ваши помисли. И ако мен никой те е промислил нещо добро за моя живот, защото трябва да се пускам главата, аз сам се човек остава. По-добре да се доверя на Господа. Относно това, че Бог кани хората и днес. Той не се е променил, той е същия и днес. И този призив от Господа, Матей 11 глава, това е към всички хора отново. Така че всеки един човек наистина има шанс да дойде при Господа. Дойдете при мен всичко, които се трудите си време, и аз ще я успокоя. Каза, ще мерите поконъчно си.
поканата към всички хора. Всеки един човек от трудно време поради греха в този свят. И може да не спокойствие само при Господа. Нищо в този свят не може да бъде. Аз съм познал във времето с хора, които така бяха с две братове, притежаваха хотели, ресторанти, пари. И тези хора бяха постоянно така сериозни хора, наосени хора. Имаха пари, имаха хотели, имаха ресторанти, нямаха мир сърцето си, нямаха радост. Искам да кажа, че този свят не може да е нещо, което ни притежава. Мирът идва от Господа. И необходимо е човек да дойде при Бога чрез Христос. Римляни 5 казва така: и тъй, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога чрез Христа Исуса. Знаете, има една ситуация, хора са така много пъти казвам: ето това е ръката на грешника, това е Божията ръка. Исус взима двете ръце и сложи в една място. И казва: татко, аз се мъча заради него. И Бог те приема. Исус нашия ходатайка в небето. Това е нещо много важно. Сега в Ефесяни 2 глава тук е описано буквално как може грешният човек да има достъп до небето. Това е много интересно. Всеки човек, когато каже със да е грешен. И как ще има възможност този грешен човек да е при Бога да каже: татко? На какво основание? На основание на жертва на Христос. Исус на кръста умря за греха на целия свят. И бе така, че всеки, който призове името Господне, ще бъде спасен. И тук се казва така, Ефесяни 2 глава 13 стих: а сега в Христа Исуса, вие, които него сте били далеч. Всеки един човек е бил далеч от Бога преди греха. Ако Бог да е бил навсякъде, греха е причината, поради която човек стои далеч от Бога. Алко трябва да каже, че Бог не може да гледа благословен на греха. Бог е спал да каже, че греха да няма нищо с него. Защото понеже Бог е свят. И каза така: сте поставени близо чрез кръвта на Христа. И после, като дойде благовества мир на вас, които бяхте далеч, и мир на тези, които бяха близо. Защото чрез него и ните другите има своя достъп при уса в един дух. И чрез Христа всеки един от нас има достъп до небето. Слава добре, Господа. Искам още малко да говорим сега. Важно е да когато търсим Господа, то да не бъде само една емоция. Ще ви кажа защо. Във времето съм виждал християни, хора, които идват пред Бога, приемат Господа с радост, се трябва без радост се отиват. Идват в църква, минават месец, 2, 5 и вече ги няма. Що? Защото им харесвало там, нещо харесвало Словото Божие, нещо е станало в техните животите, ще са харесали. След малко минават седмица, 2 месеца, идват изпитания от някои неща, вече ги няма, защото е нямало истинско посвещение. А то става вяра и воля. Някой казва, само вяра не стигали. В Яков казвам, без сует и вярата те перат. Значи вярата е необходима. Да повярваме Господа, но трябва и воля. Това е решението. Както малко казал Блудния син. Блудния се съжаляваше, но ако беше останал там при рожковите, там ще се остане. Но волята е да тръгнеш, да направиш. И тук Словото Божие казва така, в 15 глава, 2 стих: Господ е с вас, докато сте и вие с Него. А го търсите, ще го намерите. Но ако го оставите, и той ще остави. Интересна работа. Бог е оставил инициативата от нас. Той каза: ако ви с Него и той с вас, а го остави, той ще остави. Виж какво стана след това, беше предизвикателство към идея. И към Юда. И така после целият Юда след дошли каза: и проектите, защото се заклеха от цялото сърце и потърсиха Бога с цялата си воля. И го намериха. И Господ ги им даде покой от всякъде. Виждаме, не само вяра. И те знаеха кой е Бог. В един обаче трябваше да събра с цялата своя, като Господ не иска да бъде с тебе. И наистина тогава, когато и да дойдеш при Господа с цялата си. Всъщност, към Бог е така. Помните, когато запитаха Христос, коя е голямата заповед закона, той го каза: да възлюбиш Господа с цялата сила, силия си ум, цялата си воля и всичко това, което притежаваш. И това беше да бъдеш ближен към себе си. Няма как да дойдем при Бога половинчато. С нещо малко, така едва не ще ви стремиш съвсем малко при Бога, да им какво ще стане. Бог те иска целия. Защото иска цялото сърце, цялото част, всичката сила. Значи Бог се да дойдеш при Него искрено сърце и тогава наистина нещата се случат. Сега, и Словото Божие каза, наистина, търсете Господи, ще живеете. Сега много хора казват: ама ние сега живеем, сега сме живи. Искам да кажа, че когато човек живее без Господа, той е мъртъв в греховете си. Обаче, когато приеме Бога, вече има реална истинска промяна. В Ефесяни 2 глава сега така:
и съжи вас, когато бяхте мъртви, чрез вашите престъпления и грехове. Значи всеки един човек, преди Христос е бил мъртъв греховете си. Обаче когато приема Христос и наистина го покана в своя живот, тогава и става една реална промяна. В Йоанна 1:4 казва така: в него бе животът, става дума в Христос. И животът бе светлина на човеците. В него бе животът. После да думя Словото Божие, Йоанна 5:26. Четете тези неща, да видим какво става сега така, какво казва Христос. Йоанна 5:26 казва така: защото както Отец има живот в себе си, също така е дал и на Сина да има живот в себе си. И когато не приемем Господа, приемем живота. Слава да бъде на Господа. И сега, и в Йоанна 10 прямо казваме, къде се идва да откане закон и Бога? Исус каза, аз дойдох за изумлен живот. Изумлен живот, някакъв път казваме, изумлен живот наистина притеженията, парите, богатствата, това е изумлен, това е свят. Обаче тук става дума за живота в други ценности, където духовното е пред материалното. Радвам се, че сте с Господа. Радвам се, че сте живи и здрави. Радвам се семейство, което е дал Бог. Радвам се приятели моменти, които имаме заедно. Има толкова много радости, които са нематериални, ако мога така, които са духовни, емоционални в живота ни. Слава да бъде Господ. Така че, това е живото друго качество, където духовното е над земното. И много важно да има, да усещаме живота в духа. Това е важно. Самия апостол Павел каза, ако по духа живеем, по духа и да ходим. Става дума, усещаш водителството на Бога в живота си. Понякога, знаете, има моменти в живота ми, когато има момент, когато не усещам какво трябва да направя, и да от някаква мъдрост от свише, и точно без да се даде съм молил, веднага идва решението в живота ми. Казвам да слава на Бога, не за себе си. Значи Бог е достатъчно ангажиран с нас. И при най-малкия проблем, той е готов да даде мъдрост как да преминем. Защото цялата става за него и никой от нас не знае, че това не е човешка сила. И сега вижте, самия апостол Павел говори за живота, който е. Той каза, аз се научих тайната, каза. Това е една тайна. Много не се живее, когато точка е пълен. Преди живота си, променето е пълно. Работа е работа. Всичко е наред. Така ли, християнски живот е лесен. Обаче има разлика. Когато нещо не е наред, отиваш на работа, проблем. Свършиш семейството, има проблем. Отваряш хладилника, не винаги имаш какво трябва. И тогава ще започнеш да кажеш какво става. Апостол Павел каза нещо, което много важно сега. И това е наистина важно за нас християни. Да сме екипирани с това нещо. Каквото изпитание дори, да знаем, че Бог ще даде сила и да преминем през него. Филипяни 4 глава, от 11 до 13 казва така. Само секунда, извинявайте. Да. Така. Не казвам това превъзкъмност, защото се научих да съм доволен и в каквото състояние да се намеря. Знае в скъмност да живея, знае в избир да живея и във всяко нещо и във всяко обстоятелство съм научил тайната. Да съм наситен, съм гладен, да живея в изобилие и в скъмност. Сега да той каза, има са моменти, когато съм имал много. Има са моменти, когато съм нямал всичко. Но научих тайната да съм доволен, през което премина. Знаете коя е тайната? Той казва така, за всичко имам сила чрез онзи, който ме подкрепява. Той знаеш, че Бог няма да го остави, Бог няма да забрави. Във всяко нещо Бог ще даде изходния път. И той живеше с тази вяра. И после Филипяни 3 глава, аз мислих Словото Божие казва така. Всичко ще съм за измет, само Христа да придобия. Значи всичко, което се притежава в този свят, като авторитет, като живот, не струва нищо. Аз съм така много пъти. Представете си, в една бездни, откъде стават целият свят, всички са богатства, слава и почести. Отвътка стои вечния живот Христос, кръста. От тебе зависи кой избереш. Ако избереш кръста, после небето. Ако избереш света, оставаш с всичко това, което той свет ти предлага. Така че това е избор, разберете. За този апостол Павел казва в Колосени. В Колосени 3 глава, 1-2 стих. Така, мислете за горното, а не за земното. Но има едно условие. А ако сте били възкресени заедно с Христос, търсете това, което е горе. Къде Христос отдясно на Бога. Мислете за горното, а не земното. Значи, ако си бил новороден, спасен, покаян, не се притеснявай за нищо повече. Твоя живот е в Христос. Така че много важно наистина. И
много важно да търсим Божията воля за нас, за живота ни. И когато казах при малко, и ти стига мъдрост, иска да Господа Бог ще даде. Така че наистина, и ще завърши с един си, който Йоанна 11 глава, Словото Божие давате една. Човешни си, които са така за край, ако мога кажа. Нашата надежда е в живия Господ. Той днес е същия, не се е променил. И от нас зависи наистина как ще изкараме живота си, ако мога кажа така. Дали с вяра в Бога или с дидей към този земя се обесърчаваме. Аз съм казал много пъти. Света бавно отива към своя край. Дявола показва на хората прогреса в този свят. Интернет, големи работи, индустрия. А също време истината е, че света заминава към своя край. И хората, гледайки на тези неща, лъски неща, пропускат другото вечността. И Исус Словото Божие каза така, точно когато беше Лазар, беше починал, и той го възкръси, но преди това каза нещо, което е важно. Марта беше дошла при Господа и каза, ако ти беше тук, Лазар нямаше да бъде там. И тогава Исус се каза, аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, ако и добре ще живее. И никой, който вярва в мен, няма да умре до века. Вярваш това. Това е нашата вяра. Сега много неща може да ги разберем на тази земя, но има нещо, което е ясно. Исус дойде, Исус умре и се възкръсна той в небето. И когато един човек, християнин, затворил за тази земя, ще отиде в Божие царство. Това е моето вярване. Ще кажа на какво се основавам. Този разбойник на кръста се покая в последния миг на живота си. И той каза, Господи се, спомни за мен, когато е щастие си. Исус му каза, истина ти казвам, още днес ти ще бъдеш с мен в рая. Това е място, към където се запътя, именно рая, Божието присъствие. Самия Господ казва Словото Божие, и на 16 глава, дома на отца ми има много обиталища, и аз да я приготвя място. И като направя място, ще дойда да взема там, където съм аз, да бъдете и вие. Нека Бог да благослови, нека наистина да се Божие за така помощ, това слово да слезе съзнателни, да търсим света с неща, лъска неща, нека търсим Господа. И наистина това е, вярвам, че ще бъде наистина благословение от всичко това нещо. Нека Бог да благослови. Гале! Нека се борим тя кратко. Святия небесен Татко, пред Тебе си може в този час. Да Ти Боже Твое Слово, което да към нас в този вечерен час. Татко, аз се благодаря за това, че наистина